Здравейте, народе! Аз съм Баци Сандев. Аз съм Криси. Аз съм Баци Сандев. Познайте какво ще правим днес. Ами да ви кажа направо, каквото Криси пипне, аз ще го купя. За един ден. Щастлива ли си, Криси? Много. Това е второто видео в моя канал. Първото видео направи почти 400 000 гледания. Вече Криси има 40 000 абоната. Обаче само с това видео да станем 50 000 абоната в канала на Криси. Как ще стане това? Много простичко. Абонирайте се за моя канал! Още сега цъкайте subscribe, ама и камбанката, за да излизат всички известия, защото това е второто видео в канала на Криси. Обаче подготвяме още много яки. А дали тя ще ни купува всичко, което пипне Маси Стела? Гледате. Те чувам, нали знаеш, не съм глуха. Така че абонирайте се за канала на Криси, абонирайте се и за моя канал Баци Сандев и за канала на Стела. Може и за канала на Поли, която разбира се отново е нашата операторка. Тя скоро ще качи много интересно видео също. Ако все още нямаш нашата първа книга, но искаш да я имаш и то с плакат и автограф, отново е възможно! През цялата следваща седмица до 25 февруари неделя ще можете отново да си купите 24 часа Сандев, Стела и Криси с плакат и автограф. Бройките почти напълно свършиха, а втората част на книгата идва. Побързайте да я имате! Еми хора, Криси заспа. Надявам се, че не я чувате как хърка. Ами да си ходиме, реално не е нужно. Няма да даваш пари? Не е нужно да харча пари, да, можем да си ходим и направо да паля колата, освен и не е нужно реално. Който спи, губи? Който спи, губи, сега другия път тя пък ще ми купува на мене. Стигнахме ли? Не, Криси, спинкай, не се притесняй, чакай, паля колата, хора. Не, палиме колата. Не, палех колата, тъкмо. Знаех си, че трябва да шепта повече! Не ми крещи, докато се събуждам, моля ти се. Как си, Криси, наспали се? Сега с нови сили, да. Перфектно. Хайде да тръгваме. Така, взимаме количко, уважаеми зрители. Не, тази по-голяма. Не, виж, ама виж по тази колко па е хубава. Гледай, ела да видиш, ела. Не, Криси, виж. Виж тази колко е цветна. Аз я докоснах вече. Да, ама тая е по-маничка, по-компактна, сам не е от по-голяма. Каквото докосна ми го купуваш, така че го докосна. Значи тази количка. Добре, взимаме я. Тя е с монетка. Да, тя не е... Монетка. Ама самата количка не е вързана към В смисъл, виж? Как така се е заклещила? Ама не, аз мога... не, защото е от тук е заклещено. Изчакай. Това не е за безграмотни като мене. И аз ще тя вода. Ти сама ли? Добре, давай. Искаш да направо ти да си я караш? А що не вземате две колички? Не, за какво са ни две колички? Не, супер е така една. По-добре две. Не, по-добре две. Една количка ни е достатъчна. Айде, една бе, тапа типа две. Поли, не ми харесват твоите идеи. Една е достатъчна. Айде, давай. Айде, влизаме бързо. Айде. Не! Една. Ла. Какво се случи, бе? Да бе, давай. Фани количка. Да бе. Ма обувката само, исках да си завърша. Обувката? Ама? Не, насаме. Хода, да. Айде. Там в входа. И едно йо-йо. Може не сме влезнали. Виж на диня, ти не обичаш диня. Не, обичам диня. Ама такава не обичаш диня, това е такава нарисувана диня. Та не е убава, дай. Не ти харесва. Виж, че не ти харесва. Харесва ми. Нещо ме мърси да бутам количката, може ли? Дай ще оставим тогава, не трябва количка, може една малка чантичка ще купим. Какво правиш? Криси, моля те, Криси, моля те. Аз не я познавам.
Криси, ти знаеш ли, че май трябва да си ходиме, Леля се обади. Чуй. Да, тръгваме ли? Не. Чуй. Така, приятели, ето виждате, ще направим едно кръгче, тя Криси е съгласна. Чуйте какъв е плана. Правим едно кръгче просто. Може ли оттам да минем? Да, може. Правим едно бързо кръгче и си тръгваме. Това видео ще бъде по-кратичко. Просто правим едно бързо кръгче, тръгваме си и изобщо няма да купуваме никакви неща. Не, чакай, не! Не, чакай, че хлъзгат се, хлъзгат се колелетата, Криси. Че се Изи маго. Не, няма да. Чакай, че трябва да карам малко по-отсам, защото тук е малко по-хубав пътя, разбирате ли? Чакайте, че по-хубав пътя е тук. Не, няма нужда, не. За какво са ти тия кицки, ма? Айде, извиня, хлъзга се колелета, не. Благодаря. Айде, тръгваме, отиваме към изхода, Не, ще скоча и ще взема много неща, ако... Отиваме към изхода. Айде, тръгваме. Този транспорт е към изхода, моля ви. Айде, отиваме караме към маршрутката. Не, маршрутката е към изхода, момиченце. Айде, към изхода. Може да ми помогнеш? Количката е към изхода, съжалявам, качвайте се, айде. Количката е към изхода, да. Ама аз не съм. Криси, 2-3 неща, нали? Нали сме се разбрали? 2-3 неща. Те са, той ги има 2-3 неща, няма нужда значи повече да слагаш. Виж. Не. Ела да ти покажа, ела. Ето ги 2-3 неща. Не. 2-3 неща. Криси. Ще бутна нещо, ще трябва да плащам. А сега коментирайте колко лайка има видеото в момента. Имате точно 5 секунди. 4, 3, 2, 1, 0. We are Но ти си имаш моливи. Знаеш ли колко по-хубави имаш? Това не са моливи, а брокат. Това е броката, ма... Бре, айде, може едни, но повече няма нужда. Какво е това? Чантичка. Ти имаш 8 чанти и половина. Можем на друго място да отидем. Ако искаш, там има едни малко по-ефтинки. Ела, Крисе, виж. Ела да ти покажа нещо много яко. Къде? Тук, ела. Може ли аз да си държа кошничката? Тя е малко препълнена и не знам дали... Дай ми кошничката. Виж, ето примерно, ето ти, това. Това е 2 лева и да си ходиме. 2 лева, какво? Не. Щом Сандев ме здравни толкова много, ще види. Какво ще видя? Чакай, моля ти се. Виж сега, аз се шегувах. Не, чакай, моля ти се. Не, чакай, моля ти, чакай. Аз се шегувах. Това бебе, да го оставим тук, виж. Не, можем да го оставим, виж. Ще плаче за майка му. Криси, ще плаче за майка му, моля ти се. Едно бе. Памперс. Още... Виж сега, виж, това бебе... Вау! И не. Поли, ние нямаме батерия, видеото приключва. Криси, съжалявам, но... Криси, ти имаш кошници, виж са, по принцип не е нужно. Нямам никакви кошници. Тук няма нищо, виж, тук изчезна. Виж как изчезнаха. Няма нищо, я чакай тая русалка да не се плаче за сестрите си, бе. Ако плаче за сестрите си, бе. Време за криеница. Къде сте? Какво правиш? Защо не ме чакаш? Хората ни гледат, Криси, моля ти се, хората ни гледат. Хората ни гледат. Ела да ти кажа нещо. Чуй да ти кажа, може да махне. Ще плаче за сестрите си тази кукла, не можем да оставим така тук. Вижте сега, докато не е дошла, тя нека си се крие да си играем на криеничка. Ето тук има някакво багерче. Ето чакай, така тук ги слагаме. А това какво е? Това са памперси. Какъв хубав готин меч. Чакай, тук ще го сложим. Може би едното ще го сложим. Ето тук, едното тук. Ще ги слуга! Препотих се вече. Колко камиона? Тя май си мисля, че ще ставаме тираджийска фирма, като гледам. Всъщност тръгвам, отивам към касата да плащам, защото, как да ви кажа, скъпи приятели, просто нямам време, просто имам си работа. Да, и тръгваме към касата. Не, ще ми паднат гащите, не дей.
По-добре да ти падат гащи. Не, Криси, виж, имаме работа вкъщи. Виж, трябва да ходим. Не си ли гладна? Аре да ходим да ядем, да се занимай с тия работи. Ще те удара с меча. Фани ме де! Не мисля да... Не, хората ни гледат, Криси, моля ти села. Не, стига. Бързо. Криси, имаш и моливи, знаеш ли колко много имаш моливи? Много моливи имаш. О, абе знаеш ли какво? Верно, виж, тук наистина са много интересни. Виж ги само, виж, тия глобусчета, виж, защо не вземеш едно, такова, не, виж, едно такова глобусче да вземеш. Виж, не ти ли хареса? Дай! Ама виж, Колко ми пипнеш нещо. Няма, аз ти помагам сам. Няма, помагам ти. Аз даже, виж, мисля да съм на твоя страна вече. Хора, чуйте, мисля да съм на нейна страна, ще й помагам на детето. Може ли ми го париш, Поли, моля ти се, всичко. Да бе, аз го пазя, няма проблем. Няма никакъв проблем, просто мисля, ама това тук... Дай ми нещото. Криси, виж, аз съм вече на твоя страна. Виж ми сериозно, искам да ти кажа. Нека, ти си дете, иска ти се сега да си имаш играчки. Знаеш ли какво? Виж, аз понеже съм на твоя страна, искам да видиш тук тия боички. Много са яки. Аз имах такива даже в училище. Виж, тия само горе. Тия са много яки, защото могат с вода. И знаеш ли какво? Без вода са тези. Тия са без вода. Ами защото имаше едни, които, как да ти кажа, и много яко се рисува и можеш да правиш какви ли не неща. Тия тук, тия са много яки. Виж какви яки цветове. В смисъл, самият цвят е много наситен, разбираш. Значи това е много яко. Виж го, и другото обаче е още по-готино, защото с него можеш да нарисуваш. Слагай го и него. Чакай де, те ти харесаха, ама нали? Чакай, нали? Да не са толкова. Добре, виж, ще вземем едно. Две, айде. Вау, какви моливи! И моливите са много яки, наистина, и моливите и това. Ще вземат. Вижте, не, моля, сега, виж, не, чакай, не, чакай. Добре, и тия, няма проблем, да. Айде, добре, айде. Аз съм на твоя страна, пак ти казвам. Поли, много са огромни тези фломастери. Вау, това е много хубаво. Не, много е хубаво, да. Много. Ще се вземе. Сега ги направя отгоре, така, да закриеме, да не се виждат всички неща, че ти много неща взе. Айде сега, ако искаш. Може ли само да Може, естествено, че може. Ти си толкова готино дете, аз каквото искаш, купуваме, няма проблем. Каквото кажеш, го слагаме. Много са яки, верно. Айде, давай, виж, много яко. Тетрадчици, работи, много яко. И това портмоненце ме кефи. Това не е портмонея. Дневниче, добре. Слагай го тук, айде, няма значение. Виж, тук има моливи, работи. Верно е много яко. Изкефи ме това. Айде. Ох, много искам гирички. Кои гирички? Тези. Ма за какво са ти тези, като... Моите. Не. Тези. Криси, виж, добре, виж, за какво сте гирички? Искам да си тренирам. Ма ти не ходиш на фитнес. Дай ще вземе, ето виж, това е, ето го. Това е, 7 лева пак е много, ама... Поли, не. Защо пак ме саботираш? Всеки път всички срещу мене. Това даже не ми става. Ето това не става, ето махаме ги тия. Ама ми харесва цветът. Ама как цвета? Ама то не ти става, за какво ти е цвета, като не ти става? За мама. За кой за майка ти? За мама. Поли, за Майкъл. Защо го направи? Кое за Майкъл? Ох, Крисе, дай да тръгваме, че ми приушава. Още повече ми приушава. Искаш ли? Виж. Не си ли гладна, бе? Нали искаш да ядеме? Ела да те питам. Не съм гладна. Що? Мога да хапнем, бе, по принцип, що не хапнем нещо? Виж, нищо, виж. Трябва ми това. Кое? Добре, айде. Дай, слагай го. Това е 2 лева. Нали като ходим на море? Да го взема. Добре, слагай го, мятай го, няма проблем. Защо пипаш топката? Защото ме кефи. Топката ме кефи, затова пипам. Искам така да си поиграя малко с нея. Може ли поне това да го носа? Това си е мое решение, да. Ще го махна, не знам. Шегувам се. Добре, айде, давай напред, давай, не се притесняй. Какво стана? Много ме кефи. Тая ме кефи най-много. Тая е страшна. Не, бе, не. Ето едни взимам. Ето. Аз ги взимам, аз ги слагам. Едни. Това си е мой чален и каквото аз докосна ми го купуваш все пак. Да.
ядох една ябълка. Вкъщи има ябълки. Тия даже... Боже Господи, колко прилича на истинско това. Все едно съм на плот и зеленчука е пазаруван. Ама я нема Леля ти Сийка да ми ги продава. Лелю Сийки, къде си ма? Ела да ми продадеш ябълки. Крисе, няма нужда. Трябва ми 1 килограм ябълки. Това е кои 61? Чакай да видя цената. Крисе, 1 килограм ябълки струват почти колкото едно такова. Истински ябълки ще си хап. Става ли? Не искам изкуствени. Изкуствените са ти по-вкусни, добре. Сега ако го върне. Няма да върна нищо, аз нищо не съм връщал. Ако разбера на края на чаленджа, ще се Няма бе. връщал. Какво ще връщам? Ти добре ли си? Айде, давай, спокойно. Айде, давай. Давай напред. Искам да ги видя отблизо. Давай, давай. Мале, верно са много яки, обаче, Криса, имаш вкус. Искам да ти кажа, че имаш вкус. Ще си вземе такова, защото... Не! Я виж, там, виж, тия чашки, ела. Криси, моля те, какво Искам пуканки! Да си правим пуканки! Моля! Ма това е малко големичко и скъпичко. Какво да се моля, чаленджа е мой? Хора... Добре, че не видя машината за памук. Айде, добре. Много яко. Кефи ме всичко, което избра. Знаеш какво? Обаче, понеже виж свичера... Трябваха ни възглавнички за вкъщи, нали? Да, наистина, всъщност възглавнички ни трябваха. Добре, знаете ли какво? Мислим всъщност да ги сложим на дивана. На дивана ще ги сложим, така че тия със сигурност това, да. Аз мисля, че супер е с тия възглавнички. Точно, да. И запълнихме пазара. Не мога. Стига вече, омръзна ми това. Криси, моля те. Нямаш рожден ден. Между другото, моят рожден ден е на 6 март, Стела е на 16 март, Криси е на 20 март. Ще се побъркам. Моля ти се, айде да тръгваме. Айде вече. Искаш ли да тръгваме наистина? Не се ли измори? Препълнихме количката. Какво правиш? Аз напускам. Аз сама ли се встана? Поли, може ли ти? Не! Айде, сега тя да ме хване тогава, като е толкова отворена. Какво кажа? Къде се излизаш, бе? Се ме намираш мене. Хора, не знам вече. Почва да ми писва от теб. И на мене, между другото. Айде. Иха, много яко звънче. Мале, много ме кефи. Имам идея, хора. Много са яки, много. Ме кефи всичко тук. Хора, слушайте, не знам бе. Знаеш какво? Искам една задача да ти поставя. Ти, чуй, ти си умно момиче. Искам да намериш 2 двойки и 2 деветки. Айде, да ги намериш. Нали, това те кефи като идея. Това е яка игра. Намери ги. Намерих ти даже... Ти ги намери доста бързо. Добре. А я сега, виж, искам да избереш тук от тия балони. За рождения ми ден, кое ще е най-интересно, примерно. Я ги виж хубаво. Разгледай ги, има яки балони. Аз ще разгледам тук, има едни други неща. Тези. Да, аз ще разгледам тук. Хора, не знам дали ме чувате така. Чуйте сега какъв е плана. Имам страхотна идея. Ще разсея Криси докато... Мале, много са интересни тия. Така, ще разсея. Докато тя прави всичките тия неща, след малко ще отида до количката и мисля да извада всичките неща, защото възглавниците закриват перфектно. И отдолу ще дърпам и ще извада всичко и така. Гледайте и останете до края на видеото. Ако все още нямаш нашата първа книга, но искаш да имаш и то с плакат и автограф, отново е възможно! През цялата следваща седмица до 25 февруари неделя ще можете отново да си купите 24 часа Сандев, Стела и Криси с плакат и автограф. Бройките почти напълно свършиха, а втората част на книгата идва. Побързайте да я имате! Така, плана започва след малко. Крисе, много са яки тия шапки, обаче знаеш какво? Я ми избери 5-те най-готини шапки. Айде да видим, давам ти един чалендж, чуй сега. Един страхотен чалендж за Криси, тя е много яка. Имам страхотен чалендж за тебе, Крисе. Може ли само да го върна това? Да, много дрънка, нали? Така, хора, разбрахте какъв е плана. Искам сега тук да избереш 5-те най-готини шапки, които ще са примерно за моя рожден ден. Добре. Айде, да. Виж ги хубаво. Готова ли си? Много яко. А я виж още 5, защото аз ще покана още хора, нали се сещаш? Ма не ги слагай, не ми трябва сега. Ние пак ще дам до джамбо. Нищо.
Виж още е малко, да. Виж още 5-6 там. Добре. Да, тия са хубави. Супер са. Дай още 2. Дай още 2 и направо, ако искаш, мога да тръгнем. Опа, не. Мале, нищо бе, Криси, няма проблем, нищо. Аз ще забутам количката насам тук да не ти пречи. Защото ти как ги разсипа тия неща, спокойно, не се притеснявай. Ти как ги разсипа, нищо де, се оправят, няма проблем. Нищо де, то пък се случва. Хично. Не бе, случва се, не е проблем. Не е проблем, случват се тия неща. Тия неща се случват, Криси, изобщо. Тия неща се случват, няма проблем, не се притеснявай. Чакай да ти помогна. Айде, да. Добре. Дай ми шапката. Да си я Ето ти е шапката. Ето ти я. Всичко е готово. Може да отиваме към касата вече, защото сме много гладни, нали? Да, и аз съм гладна. Така, и аз съм гладен. Може ли помощ защото пък ще падна? Може помощ, разбира се, и да ходим към касите, защото сме гладни вече. Поли и тя е гладна. Айде, така. Да, ще го връщаш. Защото взехме по-хубави. Айде. Това го взимаме. Добре, чакай аз да мина само така искам от тук, в смисъл, защото да мога да карам количката, защото ако не съм от тази страна, не мога да карам количката хубаво. Айде, давай, изобщо не се притесняй. Дай, че сме гладни. Не, това не. Много съм уморена и гладна. Това е страхотно. Имам предвид, шегувам се, това е много гадно. Аз мисля за тебе, Крисенце, и мисля с Поли двете. Чуй каква ми е идеята. Аз ще платя всичките неща, въпреки че ти взе много неща. Доволна ли си? Тя много неща взе, всички пари ще ми отидат натам. Но нищо, аз те обичам, Крисенце. Отивайте с Поли в колата да си почивате. Виж, да, не ми благодари, няма проблем. Отивайте с Поли в колата, аз ще плата всичко. Може ли да ни дадеш първо ключовете? Да, разбира се, давайте, отиваме. Аз ще плата всичко това, което ти много избра. Ти, нали, много неща избра. Да, ключовете ти давам, да, ето, заповядай. Отивайте в колата, почивайте си, Поли, спираш камерата, аз ще плата и ще... Сещи се, в смисъл ще плата, ще взема голямата джамбо турба, качваме в багажника и тръгваме, нали? Айде. Хора, кажи, Крисе, развълнува ли се? Да. Много яко. Ние сега сме в колата, чакаме Сандев, понеже много се изморихме. Крисето особено от този пазар. Много се изморихме, сега чакаме бацето и се прибираме да разгледаме нещата, да ги покажа на Леля си, нали? Да. Супер. Айде, хора, ще видиме. Ние го чакаме така да можем да ви снимаме. Не. Да, ще се видиме вече в Сандев и в Стела. И баце, Сандев идва. Опа! Идва! Доста голям плик. Мале, Криси, ти много неща купи. По-добре ли ви е в колата? Топличко, приятно, нали? Не се оплаквам, ти оплакваш ли се? Мале, аз се оплаквам колко много пари дадох и Криси колко много неща взе. Нищо де. Виж, сега да ходим да седем понеже да ядем, да ни почерпим. Да, ще ви почерпа, имам за какво да черпа. Ще ни почерпиш, нали? Имам да черпа, да. Има suspicious. Аз повече. Пожи товарата в багажника. То е suspicious. Малко е с. Вижте какво котарачето ми направи. Изглежда много вкусно. Това е защото за канала на Стела да го гледате правят мъфини, нали? Мъфини правят. Да, както мъфини. Криси каза, къпкейк. Мъфини и пълнени чушки, понеже Кристо много искаше. Това е. Пълнени чушки с Я да мъфини. видя сега какво купихте за мен. Добре, може ли да се смия? Изсмий се. Хора, слушайте сега какво направихме в Джумбо. Чакай. Само тук е пълно с всичко друго, но не и това, което тя си е избрала. Милото дете. Слушайте сега, аз на касата, вие ще гледате видеото, общо взето хора, това, което видяхте преди малко на касата, аз на касата извадих до 80% от нещата и си купих тук възглавнички, взех за хола. Тя сега ще бъде в пълен потрес. Останете до края на видеото, тя абсолютно, тя си мисли, че всичко, което взе, а тя взе, мале, какви глупости взе, аз направо, сигурно трябваше да дам 1000 лева най-малко. Общо взето е много яко. Какво сте взели, защото ми е интересно. Много яко си измикри се, браво! И виж аз как мисля за вас, на касата самичък пазарувах, не стига, че ми похарчи парите и самичък пазарувах да си почивате в колата. Доволна ли си? Да. Айде, Крисе, какво ми купи? Айде, гледайте внимателно какво има в чантата. Първото е тези крила. Това е първото, което тя даже докосна като влязахме в магазина, браво. Има такава песен, аз съм болна, Пеперуда.
Купих възглавнички. Да. За тук за Леля и за бата, тук за дивана. Не бяха ли по-различни? Не бе, как по-различни? Беха и такива на частичка. Как така бе? Виж ги как са тия. Виж, не е ли баш точно квадрат? Ето, както казваш. По-дълга, ама на частичка. Не бе, Криса, бе ти да нямаш температура. Хора, може ли да върнете видеото, да видите как... Бе, няма да връщат, спокойно бе. Давай сега още какви неща има. Нещо ми се виждат много малко. Еми така, в днешни дни като купиш нещо, даваш много пари, пък чантата празна. Така е, Крисенце. Давай, база. Не виж колко е празно. Тия календари, бе. И купих си 2 блокчета за училище. Да. Много са яки, добре, друго. Това... Те са много готини, те са прокатени. Може да си ги... Абе, Санде, всичко си мазна! Чакай, нищо не съм... Не, виж... Всичко си мазна, бе! Чакай, не съм много! Виж, не съм много, аз просто... Виж, изпаднали са от чантата на самия... Изпаднали, как те изпаднат? Ма изпаднали са, не знам, аз съм... Па ти знаеш колко пари платих сметка, откъде не знам какво е станало? Защо ме обвиняваш? Чакай, не ме бий, бе! Ма гледай пълна чанта с неща! Какво искаш от мене, бе? Чакай, бе! Ела да видиш! Криса, успокой се, моля те! Чувствам се застрашен. Моля те, не, гледай колко неща! Да, бе, това много ли неща са? Ти се радвай, че ти оставих тия! Радвай се, че ти оставих поне тия неща! Щях и тях да махна! Между другото, ти се радвай, че ти оставих и тия неща. Тия са ти само за училище, викам, айде, нека да има тетрадки, нека да има тук разни такива неща. Абе, иначе трябваше да дам 1000 лева, не сме се разбира да купувам всичко. И Леля даде 1000 лева, ама не върна нещата. Ама чакай, не е имал... Чушките ми изгоряха заради вашите скандали. Сега няма да ядеме чушки ли? Ще ядеме, ма ще ядеме малко прегорели. О, хора, не знам. Време е подарък за Леля. О, много мило. Добре, поне завършваме с хепи енд. Сега ще видиш хепи енд. Чакай, бе, хепи енд означава да сме весели, да сме щастливи. Защо сега такива работи? Чакай, Кристина, чакай, бе, чакай, чакай. Ама хепи енд означава хепи енд да сме щастливи, ма. Не, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала на Криси и за моя канал, и за Настела, и за Накитрачето, и за Наполи. Ако все още нямаш нашата първа книга, но искаш да я имаш и то с плакат и автограф, отново е възможно! През цялата следваща седмица до 25 февруари неделя ще можете отново да си купите 24 часа Сандев, Стела и Криси с плакат и автограф. Бройките почти напълно свършиха, а втората част на книгата идва. Побързайте да я имате!